Елисавета Любомирова Белчева. Тя е известна под псевдонима Елисавета Багряна и е българска поетеса и авторка на детски книги. Страстта й към поезията не се приема добре от семейството на мъжа й. Това е една от причините поетесата да се крие зад различни псевдоними. Младата жена взема едно от най-осъжданите решения в живота си – изоставя съпруга и сина си, който дълги години не предполага, че именно известната поетеса е негова майка. Стихотворението «Куковица» е част от стихосбирката «Вечната и святата» и има за цел да отрече традиционните представи за жената като свързана с дома, заявява един нов морал на свободния избор и на свободата да се следват поривите на сърцето. Багряна е един от малкото ни творци, при който творчество и личност се припокриват изцяло и не могат да бъдат разглеждани или разбрани поединично. Образът й е крайно противоречив, както и мнението за нея в българското общество, но едно е сигурно за дамата на българската литература – тя никога няма да бъде забравена.